Everyday Kids. Лола и Мила. Предай се, подлецо! Като много деца, които ядат сладки неща, един ден Лола открила, че има кариес. Да. Кариес. И няма да боли. Но боляло, обаче не Лола, а зъболекаря. Лола, Трябва да позволиш на доктор Мирозъб да ти поправи зъба. Хайде, кажи А. докторът само иска да ти помогне. И така решили да се върнат утре. Държа се като бебе. Не го очаквах от теб, Лола. Нито пък аз. Да беше охапала мен, но зъболекаря. Наистина не исках. Щом не си искала, кой го направи? Знам. Само той може да направи нещо толкова лошо. Кой? Зъбът ти. Разваленият. Естествено, на Лола и Мила веднага им хрумнал план. Аз съм доктор Зъбомирка. Стомахтолог. Нищо не знаеш. Казва се стоматолог. Все същото. И пак не ми е ясно защо зъболекарят за зъбите е кръстен на стомах. Давай, Мила, моля те. Хей, ти! Веднага спри да хапеш хората. Много е лошо. Колкото съм лош и аз. Ще стане и по-лош. Няма да спра да влошавам нещата, докато не получа корона и не стана крал. Това не е твоето кралство, а устата на Лола. Кралство и останалите зъби ще ми се подчиняват. Слушай, днес ще ти дам каквото поискаш, ако обещаеш утре да не хапеш. Ставам! Искам най-силното си оръжие – шоколад. И така дошъл следващия ден. Но обещанието не било спазено. За сега ще възвърнем белотата на зъба. Но зъболекарят трябвало да върне цвета на лицето си. И ще опитаме пак. Напразно и казвали, че няма да боли. Лола не се предавала. Много съжалявам. Извинете. Мая е по-добре да дойдете утре. Зъбът ти е толкова лош, че няма смисъл да преговаряме с него. Може би просто трябва да го извадим, нали? А да поискаш съвет от моите зъби? Ей, злодеят не е зъбът ти, а кариесът. Наранява го и той хапе хората. Трябва да помогнеш на зъба си. Но как?
кариесът не е доволен, като се храниш здравословно. Шоколадът не е здравословна храна. Мий си зъбите, това е важно. Тежко ви горко, ако имате кариес. Пастата за зъби е най-добрият приятел на зъбите. Не я ли ползваш, това е краят. Благодаря. Бързо, докторе! Докато е още зашеметен, отслабих силите му с ябълки и паста за зъби. Благодаря, доктор Пломбатович. Нямам търпение да дойда отново. И това е краят на историята. Зъбът на Лола бил щастлив, че се отървал от кариеса. Зъболекарят бил щастлив, че се отървал от Лола, а Лола и Мило обещали, че няма да ядат сладко с кришом и че винаги ще си мият зъбите хубаво. Обработка Доли Медиа Студио.